Какво е интересно на тази чанта? Първо, любопитна катарама. Двуцветна дръжка с интересни шевове. Любопитен модел. Подсилено дъно. Дръжката се регулира. Тук насетне закопчаването е с цип, ето така скрито. Отпред и отзад е еднаква. Няма нещо, което е по-специфично. Отвътре една много ярка, красива и много плътна подплата със същото джобче, което е на основната материя. Вместимостта е хич не е малка. Подбрах няколко неща. Мекичка и лекичка е, които може да се съберат вътре. И започвам от големите. Защото чадърката. Портфейл. Моя е голям. Още няма много неща, но е голям. Продължава да има вместимост. Телефон. Документи. Ключ. Вода. Или каквото там решите. Кремче. Парфюмче. Огледалце, ако искате. И щипка за коса. Хоп. Всичкото това е вътре и не пречи да бъде закопчана. Ето как изглежда. Събира се. Може да се носи. Само един момент. Може да се носи на рамо, но сега съм го правила, за да се носи през тялото. Ето така.